Здравейте, прекрасни момичета и момчета! Как сте? Днес искам да си поговорим повече за мотивацията. Да, за мотивацията за това да продължим и да успеем. Когато човек има цел, когато има мечта, то той се буди сутрин ентусиазиран, нетърпелив, да направи още една малка или по-голяма крачка към сбъдването на целта си. Какво ще направите днес за сбъдването на вашата цел? Направихте ли нещо вчера? Когато се събудя сутрин, първата ми работа е да погледна в чата. Дали има нещо, което някой от вас ми е писал и аз да побързам с моя отговор. След това разгледам всички групи, в които съм абонирана за личностно развитие. Да, личностното развитие е мое призвание и мое голямо вдъхновение в момента. Силно вярвам, че само когато променяме мислите си, само тогава можем да променим правилно нашите действия и въобще нашия свят. Затова и много ви благодаря на всички, които решихте заедно да направим тази трансформация. Заедно да поемем по пътя на промяната, не само за сваляне на килограми. Не. Става въпрос за промяна към един по-осъзнат и по-красив живот за нас и за всички останали. Защото когато аз съм по-щастлива, целият свят е по-щастлив. И когато ти си по-щастлив, целият свят е по-щастлив. Важно е да имаме енергия и ресурс. Нали знаете, в самолета, ако се случи нещо, първо трябва да сложим маска на себе си, а след това да помогнем на детето си и на партньора си. Ако ние не сме си сложили маската, няма как да помогнем на тях. Тази ситуация е важна за много други в живота. Когато ние се чувстваме добре и щастливи, тогава имаме достатъчно енергия, за да помагаме на най-обичаните ни същества. Нашите деца, нашите близки, нашите родители. Но първо е грижата за нас. Ето защо е изключително важно да отделяме време всеки ден за грижа за себе си. Това време може да е 10 минутки на ден, може да е 1 час на ден. Да, всички живеем в този динамичен свят. Всички ходим на работа, някой на 2 или на 3 работи. Всички имаме семейства, всички имаме безброй задължения. Но за всички най-важните сме ние. Нека да имаме програма минимум, оптимум, максимум. В дните, в които съм най-много ангажирана, да бъде просто минимум. Моя минимум би бил 10 минутки да се разхождам навън. Колкото и да съм ангажирана, след 10 минутки ще мога да отделя. За мен разходката навън е изключително зареждаща, особено ако времето е хубаво. Слънцето ми влияе изключително позитивно. Това е момент, в който съм сама в себе си, със собствените си мисли и изключително много обичам да наблюдавам цветята. Дори и сега в този сезон. Всеки сезон е важен и различен за това как изглеждат цветята, храстите, дърветата. Аз съм влюбена в тях и мисълта за тях и факта, че ги наблюдавам и когато мога да се грижа за тях, изключително много ми дава като енергия и разтоварва от моя стрес. За мен оптимум би било, примерно, ако мога да отделя всеки ден по 30 минути. За 30 минути бих направила 10-минутната си разходка и 20 минутки да почета книга. Когато чета интересна книга, аз се обогатявам, уча се и се пренасям в един друг свят. Това е изключително отпочиващо за моя мозък и даващо ми страшно много енергия. Програмата ми максимум е ако имам 1 час на ден за себе си. В програмата максимум бих включила грижа за тялото си, като ходене на маникюр, на прическа,
маска за косата, маска за лицето. Ето това е моята програма Максимум. Разпишете си в тефтерите вашите програми. Каква е твоята програма Минимум, Оптимум и Максимум. Така че в различните дни, в зависимост от това доколко си натоварен, да можеш да имаш своето време за себе си. Помислете кои са вашите хобита. Аз зная, че има хора, които са отдадени на своите хобита. Отдадени имам в предвид не, че по 12 часа на ден се занимават с тях, а просто, че всяка свободна минутка я дават, за да правят да шият своите гоблени, за да пеят, за да танцуват салса, народни танци или каквото ви харесва, за да се ровят в цветната градинка. Но има и хора, които нямат хоби. Аз лично преди около, 5 години, може би, ако някой ме попиташе имаш ли хоби, аз щях или просто да кажа нещо тук, да слушам музика, т.е. това за мен е готов отговор, или просто да отговоря не. Защото аз нямах хоби. Не бях осъзнала тогава колко е важно да имам времето за себе си. Хобито е времето, в което прекарваш време в някаква дейност, която ти доставя такова удоволствие, че по никакъв начин не те изморява, и напротив, дава ти енергия за всички останали действия през деня. Та помислете какво е вашето хоби. Ако ви е трудно да се сетите първосигнално, ви съветвам да помислите какво обичахте да правите, когато бяхте деца. Моя приятелка наскоро ми сподели, че е преоткрила какво е нейното хоби, а именно, когато има свободно време, започва да пише стихове или така едни кратки текстчета, което е чак супер интересно за самата нея. Тя сама е изненадана от себе си, но на мен ме впечатли това, което ми каза. Е именно, че си спомня как като ученичка, когато й възложат да пише есе, това е била любимата задачка, и как когато отива на някой празник, на рожден ден, на юбилей, на имен ден на свой познат, и е изключително приятно и любимо да напише пожеланието. И тя е няколко години по-голяма от мен, сега преоткри своето хоби, своята страст, всъщност да пише. Казва, че когато започне да пише, някакси се излива някаква енергия, която след това се връща десетократно обратно към нея. Разказах ви го просто като пример. Спомнете си в училище дали ви беше приятно да рисувате. Ако е така, започнете отново. Ако пете си от тези страхотни мандали или ходете някъде на тези срещи, които правят вино и любов, или просто си вземете един комплект цветни моливи и започнете на една тетрадка или на един лист да рисувате. Спомнете си дали ви беше приятно да пеете, дали ви беше приятно часовете по физическо, да се движите, да тичате, да скачате, игрите с топка, коя игра беше най-любимата за вас. Или пък всъщност ви е изключително приятно да готвите. Да, ако ви е приятно да готвите, моля ви, не спирайте само защото сте на режим. Напротив, познавам много хора, чието хоби е да готвят и така са изключително успешни с режима и с задържането на килограмите си, продължавайки да готвят за своите близки. Няколко от дамите в групите споделиха, че правят погачи или торти дори срещу заплащане, и това, че са в групата и са в режим, по никакъв начин не им пречи. Ако това е вашето удоволствие и вашата страст, в никакъв случай не го спирайте, напротив, продължете. Помислете, върнете се в миналото, в детските години, кои бяха тези любими моменти, и помислете как бихте могли сега да си доставите същото удоволствие. Сега се сещам за една друга участничка в нашите групи, която ми сподели, че търсейки какъв е нейния най-подходящ, най-добър начин за движение, защото знаете, движението е изключително важно и то дава много добри резултати при свалянето на килограми. Тя ми каза, че си спомнила как като дете страшно много обичала да скача на батут, и сега са си купили батут за тяхното семейство.
Нали се сещате от тези, които са, не знам, диаметър около метър и половина някъде? Сложили са го вътре в техния дом и всяка сутрин, след като се събуди, още преди да пие кафе, първото нещо, което прави е да поскача на батута, като ми сподели каква радост и каква енергия всъщност и носи това нещо. Това е и първото движение за деня, то 15 минути скачане си е горене на доста калории и въобще тонус за абсолютно целия ден. Сподели ми, че децата са изключително доволни от този факт и приятно изненадани от това, че мама е купила батут и мама скача на батута. Така че нека и това бъде за вас пример. Помислете какво би ви харесало да правите и как да направите така, че и сега като възрастен човек да си осигурите подходящото време и място, така че да доставите удоволствие на себе си. Очаквам вашите отговори. Ще се радвам много да ги споделите в групата, тъй като вашите споделяния ще бъдат добър пример и за всички останали. Изключително полезни са вашите споделяния и така искам да ви мотивирам максимално към тях. Споделяйте вашите рецепти, това, което готвите, дори да ви се струва съвсем обикновено риба с салата от зеле. Снимайте го, сложете го, може то в този момент някой друг да се чуди как да приготви рибата си и точно вашето споделяне да му помогне. Сигурна съм, че тогава ще се почувствате изключително добре. Това на самия вас ще даде енергия, че сте полезни за останалите в групата. Добрият пример е изключително важен. Това е така наш основен фокус и причина редовно да публикуваме добри резултати в нашата Фейсбук страничка. Вие знаете, че ние имаме щастието и привилегията да имаме желащи хора, които да се включат в нашите курсове. Ние публикуваме добрите примери не като реклама, а наистина като добър пример и с нашето желание този добър пример да се разпространи. Понякога публикувам и в групите, особено пък когато от същата група, от същия поток, някоя дама или господин съответно желае със своя добър пример да мотивира много други хора. Защото това е едно от правилата на Вселената. Давай, за да ти се даде. Когато ти дадеш от себе си своя опит, своя урок, който си научил от живота, своето споделяне, как едно нещо, което ти е било трудно, сега си го направил лесно, то тогава се зареждаш с страхотна енергия за твоите следващи успехи. Така че очаквам вашите споделяния. До скоро!